Това е своеобразно подкрепата ни към нашите колеги в Софийския университет. Ние искаме морално да ги подкрепим. Това тук е още в зародиш и не смятаме да затваряме университета. Ние просто искаме да изкажем своята солидарност към нашите колеги от Софийския университет. Солидарни сме основно с това, че ние сме наясно, че тези искания, които са в декларацията за бутането на правителството и за изграждането на едни нормални морални ценности, не само сред младите хора, а и сред още дори неродените, това е нещо, което е много, много обобщено. Това, ние сме наясно, че няма как да се случи сега на момента, но ние искаме да сме едно ядро, с което да може да изградим едно по-светло бъдеще. Бъдещето за мен на българския студент е много неясно, защото не се знае дали ще остане български. Дискусията основно беше защо ние сме се събрали и сме направили тази символична окупация на пета аудитория. Защо тези хора, които са дошли, са тук и заедно да можем да изградим една обща концепция какво следва в следващите часове, буквално. Смятаме да не излизаме от стаята за неопределен период от време. Ние наистина не желаем да излезнем, защото нека промяната започне тук, нека това да е един инкубатор, нека това да е идеята, зародиша на нещо по-голямо. Докато това нещо не се случи, ние не смятаме да напускаме като цяло университета. Самият факт, че вчера вечерта имаше лекция от няколко преподавателя, доказва това, че ние сме подкрепени не просто само студенти, но и включително хора, които са от извън града, ние имаме тяхната подкрепа. И аз съм много щастлив, че за едни 30 часа това нещо се случва. Това нещо наистина се случва.